Младежи се гониха по улиците на Пловдив с коли и се стреляха. Единият арестуван, той е на 18 години и има книжка само от месец. Какво е запалило искрата? Пристигнаха новите 25 000 дози ваксини у нас. Масовата имунизация може да започне в края на февруари или началото на март. Къде изчезна Джак Ма, един от най-богатите хора на планетата, основателят на онлайн платформата за търговия Alibaba? Не се е появявал от 2 месеца, а спекулациите валят. Това са късните новини по Светил Нас. Добър вечер. Отново на училище. Учениците от 1 до 4 клас се върнаха днес присъствено в училище. А от 18 януари има вероятност и учениците от 5 до 12 клас да започнат поетапно връщане в клас, каза днес просветния министър. Колко деца обаче останаха вкъщи по желание на техните родители? Вижте от Илияна Димитрова. Радвам се, че съм тук, защото харесвам да съм с моите приятели и защото тук се учи по-лесно. Вкъщи на дистанционното как беше? Не ми харесва. Не научаваш много неща. О, да, се чувствам прекрасно. За нас е много по-приятно да работим с децата. Самата среда прави учебния процес доста по-адекватен. Младата учителка избрала да работи без маска, което е позволено, защото влиза само в един клас. Децата от 4-ти Б също ще са без маски в часовете. Дезинфекцията в училището продължава. В цялото училище само 8 деца ще учат от вкъщи. Две родителски организации тези дни се обявиха против връщането на децата от начален етап в училище, за да не разпространяват заразата. Към настоящият момент болни деца нямаме от COVID. Малки и учители нямаме болни. Няма начин присъственото обучение да бъде сравнено с дистанционното обучение. Това е невъзможно. Тази емоционална среда, която е в класната стая, тя няма как да бъде пресъздадена по никакъв начин. И те рано или късно ще започнат да изостават. Просветният министър Красимир Вълчев, който посети столичното 143-то училище, също коментира опасенията на родителските организации. С малките деца, това са и научните изследвания, носят по-малко вирусен товар, в по-малка степен са преносители на вируса. Не е коректно, не е честно спрямо тях да бъдат обвинени. Трябваше ли да се върнат първи, четвърти клас? Време ли бе? Разбира се. Социалните контакти са много важно нещо, особено за деца в първи клас. Тя с нетърпение чакаше да дойде на училище, да си види приятелчетата, госпожата. Според мен не трябваше. Аз имам по-голямо дете в 8-ми клас. Той учи от вкъщи, дъщеря ми е в 3-ти клас. Какво е предпазването? Във Варненското основно училище Цар Симеон I няма болни учители. Сградата се дезинфекцира 5 пъти дневно. Децата пък идват на училище с декларации от родителите. Те декларират за липсата на контакт с заразно болни, а тези, които са преминали през коронавируса, те носят и медицинска бележка от общо практикуващ лекар с текст, че са клинично здрави. За всички работещи това е спасение. В Русе има подадени заявления за обучение от вкъщи. До дни ще стане ясно колко точно са децата. Но за мен, пак да кажа, онлайн обучението не е обучение. То е просто временен вариант, който трябва при първа възможност да изчезне. Когато са вкъщи, 20 минути не са достатъчно да се адаптират. Кога ще се върнат поетапно на училище, обаче учениците от 5 до 12 клас? Това ще зависи от данните за заболеваемостта между 11 и 18 януари. Ще обсъдим вероятно следващата седмица, вероятно ако има такъв вариант с подобряване на ситуацията и частично връщане на учениците, ще бъде от 18, а не от 11, защото ни е необходима една пълна седмица. От 11 януари ще се разрешат държавните изпити за професия и олимпиадите. И още от днес започна изготвянето на списъците за вакцинация на учителите. Министърът очаква да се вакцинират поне 35 000 от общо 90 000 педагогически специалисти. 18-годишен софиянец е в ареста в Пловдив, защото след спречкване по улиците на града стрелял по друг млад шофьор, за да го сплаши. Оръжието е газово и няма пострадали, но преди изстрелите двамата водачи се преследвали по няколко булеварда. Всичко започнало от отнето предимство.
Сигнал за инцидента е подаден на телефон 112 с нощи малко преди 21 часа. Единият шофьор е на 18, а другият на 19 години. Вероятната причина за спора е отнето предимство. Двамата шофьори са се преследвали по няколко булеварда. А точно на моста на булевард Васил Априлов, 18-годишният е стрелял в движение с газов пистолет. За да избегне по-сериозен спор, другият веднага е поел надясно. В момента разследващите проверяват видеонаблюдението в района. Ако се докаже участие в гонка, всички участници в нея подлежат на санкция от 3000 лева при първо нарушение и отнемане на книжката за 12 месеца. Стрелецът е задържан на входа за Асеновградско шосе. Според очевидци, в колата му са пътували две момичета. Връщали се от купон. Момчето е взело шофьорска книжка едва преди месец. Свързахме се с другия участник в инцидента, но той отказа коментар. По случая е започнало бързо производство за хулиганство. Автомобилът е собственост на 41-годишният баща, на посоченият за извършител 18-годишен младеж, който е редовно регистриран, а водачът е с придобито свидетелство за управление на моторно превозно средство от 30 ноември. Оръжието е законно притежавано. У нас за газовите пистолети се изисква само да бъдат регистрирани в 14-дневен срок след закупуването им. По данни на полицията, в града последният подобен случай на стрелба на пътя е от преди година и половина. Стрелба на публично място и в новогодишната нощ в Ловеч. Тук обаче имаме пострадала жена с куршум в гръбнака. Инцидентът станал малко след полунощ, докато жители на квартал Младост в града са се хванали на хорол между блоковете и докато гърмят фойерверките. Става въпрос за прострелна рана, вероятно от рикоширал празничен куршум. Няма опасност за живота, жената е оперирана. Полицията вече знае вида на оръжието, с което е стреляно, и издирва собственика. Проливни дъждове в Югозападна България, земна маса се свлече на два важни пътни участъка. Пътя за Банско и в района на Кресненското дефиле. В кюстендилското село Пороминово пък се срути част от подпорна стена. Къщата на Десислава Димитрова е на метри от подпорната стена. Около 5 часа тази сутрин съпругът ти чу усилен трясък. То се вижда, че леко стената е била наклонена. И сега заради дъждовете тя просто се е срутила. Но тя не е подсилвана от много години. Това е. И когато станат такива дъждове, явно подава. Ами ако пострада някой... Има опасност и за сградата на кметството и за това тя е запечатана. Най-застрашена е къщата, която се намира на падналата подпорна стена. В нея живеят двама души. Кметът Кирил Калинков каза, че с тях се водят разговори да напуснат дома си. Живеещите в района хора са разтревожени. Притесних се, разбира се. Затвори ни се улица. Това е основният път отгоре, по който минават 40 тонни коли с бетон, бетоновози и така нататък. И е опасно. Не може тая подпорна стена 6 метрова да стои от вертикална. Трябва да има наклон, да се направи основите отдолу да са по-здрави, за да удържи на тая земна маса. Подпорната стена е изградена през 2006 година след възникнал свлачещен процес. От община Кочериново поясниха, че районът е проверен през 2018 година. Има вероятност на мястото да се образувал нов свлачещен процес. Реална е опасността и останалите пана от подпорната стена да се срутят. Застрашени си останалите с наклон са, те ще паднат най-вероятно и те. И затова трябва спешен порядък да се извърши наново стабилизиране на участъка. Очаква се утре експерти от геозащита Перник да направят оглед на мястото на свлачището, след което ще се определи какви действия ще се предприемат за укрепване на района и каква е причината за срутването на бетонните блокове. Две трудни спасителни операции в Стара планина и Фрила. В Стара планина планинските спасители успяха да свалят тялото на загиналия преди два дни 45-годишен мъж и приятеля му, който оцеля. Той се оплака, че не могъл да се свърже с часове с телефон 112. Заледената януарска планина и вятър със скорост 25 метра в секунда направиха акцията по свалянето на оцелелия турист и тялото на загиналия му приятел изключително трудна. Вятъра беше ураганен, мъглата гъста, рискувахме малко, но момчетата бяха корави и нещата се получиха. Когато има екип и има някаква цел, хората се обвиняват и я правят.
На 2 януари двамата туристи правили преход от заслон Ботев до хижа Добрила, като малко след връх Жълтец Тодор Желязков се подхлъзва, полита по склона от южна страна, пада от 300 метра и загива на място. Смъртта е установена от неговия приятел, който успял да се добере до тялото и да направи трак, което е много ценно за нас, тъй като имаме местоположението на самото тяло. Спътникът и приятел на загиналия Тодор Желязков слезе от планината в добро здраве, но разстроен и ядосан от загубата на приятеля си. Не можем да се свържем още с 112, включно с момчето, което открихме, моя приятел. Колко период, на колко време? Часове, минути? Сигурно поне 3 часа. Никакъв няма. Офат има, но не може да се свържем с 112 люри. От Националната система за спешни повиквания коментираха за Посвета и у нас, че на 2 януари не е имало проблем с системата и всички повиквания са били обслужени. Създадена е била и конферентна връзка с Планинската спасителна служба. Шефът на спасителите в Калофер пък отправи критика към екипировката на двамата туристи. Дано се вземат поука и този път, защото вижте човека, който е бил, ходи с обувки, все едно е тръгнал в парка на разходка по централното било на Стара планина, където дори и опитни алпинисти и катерачи загиват. Щом съм здрав, проблема не е екипировката. От Планинската спасителна служба обаче са категорични, че специално за този маршрут и в тези условия котките са задължителни. И не само котките, дори пикел, дори въже поне 20 на метра. В случая са подценили собственици възможности, подценили са метеорологичната обстановка. Не може да кажем категорично, в зимната планина се ходи с котки. Не, не е така. В зимната планина може да ходите и без котки. По-скоро може да кажем, че трябва човек да се подготви, да прочете, да се информира маршрута какво изисква. В днешната операция участваха 8 спасители от Карлово, Калофер и Пловдив, специализирана труднопроходима техника, както и дежурните на телевизионната кула на връх Ботев. В Рила също се проведе спасителна акция, която продължи близо 24 часа. Двама туристи попаднаха в тежка ситуация, след като по пътя от връх Мусала към хижа Гранчар, един от тях контузил крака си. Часът е 15:30, когато бедстващите в планината мъж и жена подават сигнал, че не могат да се придвижват повече. Налага им се да изчакат 7 часа, докато дойдат 11-те спасители от Самоков. Чак след полунощ спасителите стигат до тях и решават, че най-разумното е всички да пренощуват на метеорологичната станция на връх Мусала. На сутринта следва акция по свалянето на пострадалия. Акция, която приключи днес в ранния следобед. Масовата имунизация може да започне в края на февруари или началото на март. С приоритет ще са възрастните хора над 65 години, обяви здравния министър Костадин Ангелов. Тази сутрин пристигна втората пратка с 25 000 дози от ваксините на Pfizer и BioNTech. Те отново ще бъдат за медиците на първа линия и ще бъдат достатъчни за 12 500 души. Ваксините стигнаха до 5 точки в страната, на 2 места в София и в здравните инспекции в Пловдив, Бургас и Варна. С самолети в хладилни чанти за сух лед ваксините пристигнаха на летище София. Този сух лед може да издържа в рамките на 5 дни. Камиончетата, с които ще тръгнат, не поддържат температурен режим, тъй като той не се изисква, когато ваксините са в тези кашони с сух лед. От летището ваксините отпътуваха към два пункта в столицата и за Пловдив, Бургас и Варна. Днеска пристигнаха дозите за район 5. Общо са 4850. От тях трябва да оставим за втората игла половината. Пристигнаха на втората пратка ваксини, която ще завършим фаза 1. От тези 5 точки в страната ваксините ще стигнат до всички 28 области. След 10 дни се чака трета пратка с още 25 000 дози. Други 35 000 ще пристигнат до началото на февруари. Така най-късно до 2 седмици според Здравното министерство ще приключи вакцинацията на медиците на първа линия. След като завършим с първа фаза, ще започнем веднага с стартирането на втора фаза, а именно домовете за възрастни хора и българските учители. Все още не е ясно колко от учителите и хората в домовете са пожелали да бъдат вакцинирани. Така наречената масова вакцинация ще започне в края на февруари или началото на март,
стига да има достатъчно ваксини. Ще започнем да създаваме логистиката за това до края на този месец. Масовата вакцинация ще стартира с възрастните хора, както няколко пъти подчертах. Ние сме длъжници към възрастните хора. Ще бъдат осигурени ваксини за всеки български гражданин, който има желание да се вакцинира, увериха отново от Министерството. Ще бъде създадена и организация за хората без лични лекари. За тях ние ще организираме такива имунизационни пунктове, дали ще бъдат в Резия и дали в някое на удобно място за хората, в някоя от ДКЦ-тата. 4 леки до умерени нежелани реакции след поставяне на ваксината са докладвани в Агенцията по лекарствата. Болка съобщава един от участниците при вакцинирането. Също така е имало при един от тях замайване, което е било преходно за 15 минути. Третата също е за болка локално при мястото на приложение. И четвъртата е за леко повишаване на температурата. Броят на хората, които искат да се вакцинират, се увеличава. Над 45% от медиците вече са го заявили, като в някои болници процентът на желаещите стига до 100. Огромни опашки се извиха пред лабораториите, които правят PCR тестове в Русе. Редят се предимно хора, които са дошли за празниците от чужбина и сега се прибират. И понеже резултатите важат до 72 часа, всеки бърза. За сега лабораториите успяват да обработят пробите, но ако се увеличи напливът, резултатите ще започнат да се бавят. Някои от хората са дошли още преди да отворят лабораториите, за да пазят ред. Райко Исаев пристигнал от Турция с сина си преди 10 дни, за да се видят с роднините си. Тази вечер ще се прибират. Границата не пускат без тестове, но който не прави тест, в Турция 10 дена ще стои. Става страхотна опашка, защото предполагам, че само на едно място в Русе се правят тези тестове. В Русе има две лаборатории, които вземат проби за PCR тестове. Едната от тях, за да няма струпване на граждани, е разкрила две приемни, но те работят само до 12 часа. Освен това имат и капацитет. На ден могат да се обработват до 300 проби, останалите остават за следващия ден. Наплива за PCR тестове беше в бума на епидемията, който беше през ноември и началото на декември. В момента отново имаме бум на PCR тестовете, но това е заради изискванията на различните държави, в които пътуват нашите граждани, за представяне на отрицателен PCR тест с сертификат. В тази лаборатория на 2 януари от 180 направени теста, 114 са били на хора, които ще пътуват. И от тези 114 имаше 3 положителни. За днес около 300 са вече пробите, от които половината са долу-горе за сертификати. За да защитят PCR тестовете от фалшифициране, от днес сертификатите в тази лаборатория вече се издават с холограмен стикер. Премиерът посети във Варна бизнес и инфраструктурни обекти. Той направи прогноза, че България ще се окаже с най-добро управление на финансовите, икономическите и здравните мерки в кризата и отбеляза, че страната ни започва нова година с най-нисък дефицит и дълг в Европейския съюз. До момента правителството е платило 11,5 милиона лева за безплатна вакцинация, обяви премиер. Изрази увереност, че страната ни се справи успешно с COVID-кризата. Българските лекари се научиха вече да лекуват, да го наречеме, март месец, когато затворихме за първи път, ние не знаехме какво да правиме. Света не знаеше какво да прави. Но сега вече, за радост, в пъти са повече оздравелите, ваксините, учениците и се надявам в следващите месеци да се възвърне нормалния ритъм на живот след провеждане на ваксинацията. Ниската заболеваемост позволява отмяната на някои противоепидемични мерки, които са по-либерални от въведените в повечето европейски страни. България е на 24-то място по заболеваемост от 27 страни членки в Европейския съюз, подчерта премиера. България започва новата година с най-ниския дефицит и дълг в Европейския съюз. Се оказва, че България най-правилно управлява финансите, икономиката и здравните мерки по време на кризата. Само във Варна са съхранени хиляди работни места заради социално-икономическите мерки на кабинета. Тук във Варна сме запазили 10 000 работни места общо с мярката 60/40 и 22 милиона лева са платени. Премиера заяви, че автомагистрала Хемус се строи и проекта е необратим. Обещал съм им на варненци Хемус и мога да кажа, че се строи на Макс.
Във Варна премиера посети предприятие за електродомакински уреди, което е приватизирано през 90-те години. Баща ми е допина, майка ми дълга и ракове, печка. Такава радост беше у нас. Социалистите, като говорят, какво било? Било е радост за москвич и за ракове с печка. Във Варненския квартал Аспарухово е изградено вече и ново рибарско пристанище. Тук беше бунище. Точно така, да. Тук беше бунище. Сега как изглежда? Въпреки пандемията, над 7 милиона и 200 хиляди лева са дадени и за ремонт на спортния комплекс в квартал Владислав Варненчик. Президентът Румен Радев започва консултации за предприемането на необходимите мерки за провеждане на справедлив и прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на българските граждани, съобщиха от президентството. Първите срещи ще се проведат утре. Държавният глава ще се срещне и с министър на здравеопазването професор Костадин Ангелов, доцент Ангел Кунчев, професор Красимир Гигов и с професор Радка Аргирова, професор Андрей Чурбанов и доктор Александър Симичиев. А британският премиер обяви нови ограничителни мерки, които влизат в сила от полунощ. Излизането навън е разрешено само за пазаруване на хранителни продукти, лекарства, посещение на лекар и ходене на работа, ако няма вариант тя да се извършва от дома. Всички училища и колежи минават на дистанционно обучение до средата на февруари. В Европа вече се чуват недоволни гласове за имунизацията. Че имунизацията върви твърде бавно и количествата ваксини не са достатъчни. Германски политик дори критикува Европейската комисия за подбора и количествата на видовете ваксини. С нетърпение се очаква на 6 януари Европейската агенция по лекарствата да одобри и ваксината на Модерна. Възможно е това да стане още тази вечер. Великобритания вече прилага втора ваксина. Каква е ситуацията в Европа, разказва Фани Аронова. Безпрецедентната масова кампания започна на 27 декември с агитации за ползата от ваксината срещу коронавируса, за да се ваксинират повече хора. Брюксел обяви, че одобреният препарат на Pfizer и BioNTech ще бъде разпределен пропорционално между 27-те страни и са осигурени достатъчно дози за цялото население на Евросъюза. Ваксинирането ще ни помогне да се върнем към нормалния живот. Когато бъдат ваксинирани достатъчно хора, ще започнем да пътуваме, да се виждаме с приятели и роднини и да празнуваме нормално. Оказа се, че има и други проблеми, сред които е организирането на кампанията. Френските власти понесоха критики, че не са подготвили масово имунизиране, каквото започва в Германия. Правителството би трябвало да ускори нещата за онези, които искат да се вакцинират, но във Франция има бюрокрация и всичко се бави. В Германия се опасяват, че отделените за страната количества са недостатъчни. Съоснователят на BioNTech Югюр Шахин каза пред авторитетното списание Шпигел, че ваксината на германската компания е одобрена късно в Европа, а Европейската комисия е поръчала твърде малко количество от нея. BioNTech ще изгради нова производствена линия в Германия, но забавянето на доставките е факт. От Брюксел не приемат критиките за грешна стратегия. Европейския съюз създаде разнообразно портфолио от почти 2 милиарда дози. Когато преговаряхме с 6-те компании, нямаше гаранции кои ваксини ще бъдат одобрени за употреба в Европейския съюз. За да се справим с това, стратегията ни беше да развием портфолио с ваксини от различни компании, за да се увеличат шансовете, че поне една от тях ще бъде одобрена. Отвъд Ламанша в Великобритания вакцинирането започна още на 8 декември, а от днес се прилага и втора одобрена ваксина на компанията AstraZeneca. Ваксината е всичко за мен. Само с нея може да се върнем към нормалния живот. Премиерът Борис Джонсън се похвали, че вече 1 милион британци са получили първата доза. В същото време експерти критикуваха решението да се удължи 4-кратно срокът за повторно вакциниране, за да се обхванат повече хора. Недоразумение предизвика и неясна препоръка на здравните власти, от която излиза, че се допускат дози от различни ваксини. Британски съд отказа да екстрадира основателя на сайта WikiLeaks, Джулиан Асанч, по искане на Съединените щати. Основанията на съдията са опасения за живота и здравето на Асанч. Австралиецът страда от аутизъм, депресия и е склонен към самоубийство. 49-годишният журналист е издирван за публикации на класифицирана информация през 2010 и 2011 година. Съединените щати имат 14 дни да обжалват днешната присъда. А основателят на платформата за онлайн търговия Alibaba не се е появявал публично от близо 2 месеца. Той не е участвал и в финалния епизод на шоуто му за търсене на бизнес таланти. Пред Financial Times говорителят на компанията обясни отсъствието на Джак Ма с натоварения му график.
В социалните мрежи по света обаче се появиха много спекулации. В края на октомври един от най-богатите китайци остро разкритикува финансовата регулаторна система на Китай, като я сравни с управлението на заложна къща. Няколко седмици по-късно Джак Ма загуби повече от 11 милиарда долара от личното си богатство и така от първо отиде на трето място в класацията на китайските милиардери. А песента на Виктория, Tears Getting Sober, попадна в топ 30 на класацията за най-любими песни на феновете на Евровизия за всички времена. Българската песен, която трябваше да представи страната ни на отменения конкурс през 2020 година в Ротердам, се класира на 26-то място. Годишната класация подрежда 250-те най-обичани песни на зрителите на най-голямата музикална надпревара в света. Песента на Поли Генова пък, която представи България на Евровизия 2016, се класира на 33-то място. А на Кристиан Костов, който пя за България на Евровизия 2017, зае 41-во място. Така завършваме. Спокойна нощ.